Здравейте, аз съм Иван Димитров от Здравочник БГ, сайтът за лекарски профили и онлайн записвания на часове. Днес продължаваме с една много интересна тема, а тя е колко време са валидни направленията, които се издават. Направленията както за специалист, така и за изследвания са валидни масово по 30 календарни дни. Има обаче някои изключения, за които си струва да поговорим. Например, профилактични прегледи за мамография и ехография на млечни жлези имат валидност 60 дни двойно. Друг важен момент са специализираните направления за ядрено-магнитен резонанс и скенери, например, които не могат да бъдат издадени от специалиста без специалното одобрение на регионалната здравноосигурителна каса. Процедурата е малко дълга, затова ще ви разкажа хронологично, за да разберете какво точно трябва да направите, ако ви се налага да имате такова изследване. Първо трябва да отидете при вашия личен лекар, той да ви направи преглед и да прецени, че имате нужда от специализирана грижа и да ви изпрати при специалист с направление, което започва да тече от момента, в който личният лекар го създаде. Имате 30 календарни дни, в рамките на които трябва да се явите при вашия специалист. Много е важно да знаете, ако отидете при специалист не по каса, а на частен преглед, този специалист няма право да ви издава направления по каса. Тоест, вие трябва да отидете по каса при специалиста, за да може той да продължи процедурата и да ви пуска направления по каса. И така, личният лекар ви е пуснал направление, имате 30 календарни дни да се явите при специалиста. Явявате се, правят ви преглед. Специалистът преценява, че имате нужда от ядрено-магнитен резонанс. Обръща се към касата и ги пита: мога ли да издам такова направление, защото такъв и такъв е случая. Това е официална комуникация, която отнема време. Шефът на касата трябва да разгледа това запитване и евентуално да го одобри и да върне отговор и одобрение на специалиста: да, разрешавам да издадете на този пациент направление за ядрено-магнитен резонанс. Тук обаче има един детайл. Шефа на касата няма срок, в който трябва да даде отговора. Така че, когато шефа на касата има време, когато прецени, когато може, тогава връща отговор на специалиста. И тъй като вашият специалист може да издаде направлението в 30-дневния срок от първоначалния преглед, е напълно възможно да получи отговор от касата, когато този 30-дневен срок е изтекъл. Така че, в такъв случай, вие като пациент трябва да се върнете при вашия личен лекар, да поискате ново направление за специалист, да се явите отново при вашия специалист, който вече е получил одобрението от касата, и вашият специалист тогава да ви издаде ново направление за ядрено-магнитен резонанс. Тук е много важно да отбележим още един момент. Особено в големите болници, в големите градове, за ядрено-магнитен резонанс и за специфични изследвания като него и като скенер се чака. Така че е възможно да вземете направление за ядрено-магнитен резонанс, което ще важи 30 календарни дни, но вашия час да е след 40 или след 50 или след 3 месеца. За съжаление, това е напълно реална възможност. Така че, за да не ви се случва това и да не ви изтича направлението, координирайте се с специалиста, разберете когато е получил одобрението от касата, запишете си час за ямъра и когато вече сте в 30-дневния срок, отидете при специалиста, вземете си направление за ямъра и тогава отидете на вашето изследване. Надявам се, че темата ви е интересна. Много са специфични нещата, има много детайли, но ние сме за това тук да ги разясняваме. Ако вие имате въпроси или желаете повече детайли около някои от темите, които вече сме покрили, пишете ни, с удоволствие ще отговорим. Това е от нас. Желаем ви здраве с Здравочник БГ.